Танко, ти ви камерата на народа. Покана. Ние, Глочо и Роса, каним всички родини и познати на сватбеното тържество на нашите прекрасни деца Красимир и Сашка. Тържеството ни ще се състои на 26 ноември 2022 година в град Нова Загора, ресторант Инджи. За ваше добро настроение ще се погрижи Ангел Малаков. Заповядайте, очакваме ви!